Здрасти, брат. Физическото ми състояние едва ли е в най-цветущата форма, имайки преди, че започвам да работя все повече на вдъхновение. И пак е посред нощ. То може да видите и тук тъмните кръгове за коса дума. Ето тук някакви черни дупки, озонови слоеве. Днеска ще си говорим за българските газари. От всички познати газари на науката, най-газар е българският газар. Самият той. Газари сме! Аре, голяма ли си работа? Айде да видим. Голям ли си може? Айде излезе отпред. Проблем, че е някакво? А? Някакъв проблем да има случайно? Проблем, а? Проблем? Речикът на българския газар е ефектен и напълно безсмислен. Култур. Зоб. Не човек. Денся. Инфлуенсвам. Харабийка. Мръсна жега. Медец. Еваларка. Адската схема. Патенци. Лъдница. Отивам на едно събитие. Отивам да посещавам един ивент. Имам много колаборации с големи корпорации. Изучавайки българския газар из основи, трябва да си дадем ясна сметка, че той има 7 черти, по които просто никога не можеш да го сбъркаш. Никой не знае какво точно работи българския газар. Българския газар винаги чака големия удар, който да го изстреля в сферата на световните газари. Но сега е криза. И както винаги допълва българския газар, знаеш как е. Българският газар цени всеки обществен слой. Той с разбиране подхожда към всеки пол, всяка професия, всяка раса. С типичното си за Западна Европа възпитание, той е привърженик на равенството между хората и твърдо подкрепя Истанбулската конвенция. Може да имам 10 лева, ама имам ги, а не да отивам да проститувам или да се мажа като тез. Долни кереши, гледай го, единия като ги. Аз като се обличам на първата река. И 10 приятелки да имам, а хубав съм. Не като тях да отвам да се слагам и да съм лежал, и да съм лежал за турмата река, съм не като тях. Разбира се, че българския газар нямаше да бъде чак такъв български газар, ако печелеше парите си сам. Той получава винаги парите си даром. Основното му финансиране винаги идва от възрастните му родители, които той почтително нарича дъртите. Често взема заем от приятелите си не защото няма, а защото той просто си забравя неволно портфейла. Ама винаги в понеделник ги връща. Знаеш как е? Подрехите посреща, подрехите изпраща. За него е изключително важно той да бъде с някоя фешън дрешка, затова непрестанно обикаля аутлетите и разпродажбите по моловете. Когато облече нещо ново, българският газар трепетно очаква това да се забележи от другите и да го похвалят. На което той с престорено отекчение ще каже: знаеш как е? Цяла година се хвали. От март до юни българският газар говори само за всякото изкарване в Банско. Нема такова изкарване. Купола почна в София, а свърши в Банско. Ма ще приключи в Дупница. От септември до декември водещата тема е всякото изкарване на слънчака. Нема такова изкарване. Не може ли да не си водиш тефтерчи? Не, не си водя. Сколко това са прият... пациентки. Сколко ми е приятно с толкова. А това само за Варна ли се отнася? Не, не. За слънчевия бряг, златните пясъци предимно. По морето? Да. Българският газар не обича да пътува в чужбина, защото там местните газари не му обръщат внимание. Смятат го за беден комплексар. Според него обаче тия чуженците изобщо не знаят как да живеят. Само бачка ти ми се напил тук от 3 бири. Знаеш как е. Сетът на българския газар е тъжна история. Хубавите жени не му пускат, а тея дето му пускат, по-добре да му бяха пуснали. В общуването си с жените той е тягостно метросексуален. Задължително е българския газар да изгазарее пред дами. Кажи ми сега, защо си газар? Ти се опита да ми обясниш преди малко, но аз не разбрах. Защото ми е кеф да те гледам. Браво! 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 Жените го смятат общо взето за свестен тип, но не залагат на него големи надежди. Личи му, че не е той човекът, с когото ще преживяват незабравими оргазми. По-скоро е човекът приятелка. Не, че е гей, ами просто един такъв, знаеш как е. Що ме гледаш така? Не знам. Искаш да ме впечатлиш или да ме оплашиш, да ме объркаш? Не знам, ти ме гледаш много важно. Българският газар винаги слуша подчертано газарска музика и той държи да подчертая, че той не слуша чалга, мани ги тия простоти. Той слуша техно, трап, хаос, чилаут. Но след няколко ракии той сърцето започва да върти гюбекси на някой мазен кючек. Не, че някой го пита дали слуша чалга или не, той просто трябва да се оправдае пред себе си. Щото е гузен, че вътрешно чалгата, аз ги го гдив. Българският газар неистово иска да живее газарски, но за съжаление му се налага да живее
по-български. Бред ми, говорихме за газари. Ей, това е най-голямата газария. Новите ми калъфи с подобрено метално, алуминиево, златно, сребърно и бронзово едновременно покритие. Само трябва да ми пишете на моя Instagram да ви изпратя едно такова. Много е яко. За абсолютно всички телефони. От до. Ако съм пропуснал някоя черта на българския газар, напишете долу в коментарите. Дайте ми един палец нагоре, за да има утре какво да ям. Цъкнете subscribe, ако ви е приятно да си губите времето с мен. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Аре, чао.